Здравейте, приятели на нашия вариант. Вие сте с мен, Павел Иванов. Днес е 18 юни 2024 година. Ние сме ви подготвили един кратък преглед върху някои от по-интересните световни новини. Ще ви бъдем признателни, ако се абонирате за нашия канал и по този начин подкрепите работата върху новините, които ви представяме всеки ден. Това може да направите като натиснете бутона непосредствено под видеоклипа. Време е да се измъкнем от украинското блато, заяви естонски политик. Лидера на консервативната народна партия на Естония Мартин Хелме в речта си на партийния конгрес обяви, че Естония трябва да изпрати от дома имигрантите, пристигнали през последните години. Двойно да се намали помощта за Киев и да се работи за мир в Украина. Ще намалим наполовина сумата пари, която се хвърля в корупционното блато в Украина и отново ще спестим няколко стотин милиона. Ако направим тези прости неща, ще останат пари за държавна отбрана и все още можем безопасно да намалим данъците, каза Хелме. Той също така смята, че е необходимо да се затегнат имиграционните правила. Не ни интересува какво казва Брюксел, ние държим чуждите навън, а своите вътре, каза естонския политик. В същото време той нарече особен проблем имиграцията на славяните. Те може да се наричат украинци и повечето от тях идват от зоната на военни действия в източна Украина, но говорят само руски и много голяма част от тях повтарят тезите на Путин. Факт е, че правителството на Кая Калас извърши най-голямата русификация за последните две години, отколкото успяха да направят Карл Вайно, Йосиф Сталин или император Александър III по време на тяхното управление, заяви Хелме. Според него, имигрантите, пристигнали през последните години, трябва да бъдат изпратени от дома и в същото време усилено да започне да се работи за увеличаване на раждаемостта на естонците. Пътя напред е неясен. Какво пишат световните медии за срещата на върха в Швейцария? Според Reuters, пътя напред е неясен и официално нито една държава не е предложила провеждането на друга подобна среща. В това число и Саудитска Арабия, която се обсъжда като възможно бъдещо място за такова събитие. Агенцията отбелязва и разликата в позициите на държавите от глобалния юг и запада. Докато първите призовават за преки преговори между Москва и Киев, и трудни компромиси, западните лидери на срещата на върха одобриха отказа на Киев да преговаря при условията на Русия. BBC отбелязва, че заявената цел на срещата на върха да се представи плана на Русия, одобрен там с международен консенсус зад него, е все още много далеч. Ако това изобщо някога стане възможно, отбелязва изданието. Украина се опитва да овладее инициативата за мирно уреждане, защото украинската подкрепа може да спадне през следващите месеци. Това се дължи на президентските избори в Съединените щати, както и на нарастващия брой гласове в Европа за десните партии, които често симпатизират на Русия. Самата страна също изтощена от повече от две години война. Редиците от военни гробове в гробищата в цялата страна растат, а доброволците вече не бързат на тълпи към военните служби за регистрация и набор, пише BBC. Срещата на върха през уикенда приключи неочаквано, няколко часа по-рано от предвиденото, но за президента Зеленски това беше шанс да предаде основното си послание. А то е Русия, като училищен хулиган, реагира само на сила, обобщава изданието. Нью-Йорк Таймс фиксира, че страните, участващи в срещата на върха, са се разделили относно това как да си взаимодействат с Русия. Вестника отбеляза, че докато декларацията призовава за диалог между всички страни и за прекратяване на войната, украинският президент Владимир Зеленски е заявил, че остава твърдо против всякакви преговори, които може да изискват страната му да отстъпи територия. Изданието цитира мнението на най-голямата държава, която не е подписала декларацията – Индия. Само онези варианти, които са приемливи и за двете страни, могат да доведат до траен мир. В същото време западните съюзници на Украина малко са говорили за възможни бъдещи мирни преговори с Русия. Развитието на бойното поле несъмнено ще повлияе на всяко урегулиране, добавя изданието. Швейцарското издание Swiss Info обяви липсата на консенсус на срещата на върха, въпреки че смята, че реалният мир е станал по-близък за Украина. Журналистите пишат, че на срещата на върха имало дипломатическо дърпане на въже,
между откритото осъждане на руската инвазия и формулировките, които биха получили възможно най-широка подкрепа. Изданието посочва, че в заключителната декларация не се споменава последваща конференция, въпреки че някои държави според Зеленски са декларирали готовността си да проведат такава среща на върха. Китайската агенция Синхуа пусна кратка новина за края на срещата, която беше посветена на позицията на страните от глобалния юг, отказали да подпишат заключителното изявление. Там също така се декларира позицията, че повечето решения, взети на събитието, не могат да бъдат изпълнени без участието на Русия. НАТО води преговори за разполагане на повече ядрени оръжия пред лицето на нарастващите заплахи от Русия и Китай. Това заяви генералният секретар Столтенберг в интервю за Телеграф. Според него блока трябва да демонстрира ядрения си арсенал пред света, за да изпрати директен сигнал на опонентите си. По този въпрос бяха проведени консултации между членовете на Алианса. Те се отнасяха до изваждането на ракетите от хранилищата и прехвърлянето им в режим на готовност като средство за сдържане. Няма да навлизам в оперативни подробности за това колко ядрени бойни глави трябва да бъдат в работно състояние и колко трябва да се съхраняват, но се нуждаем от консултации по тези въпроси. Точно това правим, каза Столтенберг. Той също така изрази загриженост, че Китай също усилва своята ядрена компонента и скоро НАТО ще си има работа с двете най-големи ядрени сили в света – Руската федерация и Китайската народна република. Идеите за организиране на кръговрат на мигранти набират популярност. Сега Германия също е озадачена. Там искат да депортират афганистанските бежанци, с които имат най-много проблеми поради престъпност и трафик на наркотици, да ги транспортират до Узбекистан, а след това узбеките да ги изпратят с чартери в родината им. Това е отчаян опит на Шолц и неговата коалиция да останат на власт. Те загубиха изборите за Европейски парламент, а предстоят още избори през септември в три провинции, в които Алтернатива за Германия върви към победа. Така че Шолц трябва бързо да прихване миграционния дневен ред от десните. Въпреки, че самия той яростно ги ругаеше за плановете им за депортиране. Но накрая всичко ще завърши с форма на профанация, нещо като решението за връщане на наборната армия. Но това се отнася единствено за 10 000 студенти. Британците също многократно се опитваха да депортират нелегалните си имигранти в Руанда, но без резултатно. Къщите, построени за мигранти в Руанда, вече са разпродадени. Провалиха се и опитите на европейската бюрокрация да депортира нелегални имигранти в Тунис. Въпросът не надхвърли рамките на медийната кампания. Ситуацията може да се промени с идването на власт на десните. Тръмп, например, възнамерява масово да експулсира мигранти в Гватемала. Френската десница обещава да премахне двойното гражданство и да депортира чужденци. В Австрия десницата пък иска да назначи свой комисар за ремиграцията на нелегални имигранти в родината им. Рано или късно нещо ще гръмне от този ъгъл, а опитите на евролибералите да отнемат хляба от ръцете и устата на десницата изглеждат направо смешни и няма да им помогнат по абсолютно никакъв начин. Приятели, това бяха новините, които подготвихме за днес. Благодаря ви за тази поредна среща с нашия вариант и с другата гледна точка. Пожелавам ви един усмихнат, ползатворен и устремен ден.